виждам Lamborghini-та, Rolls-Royce-ове. То е нереално за мен. Тогава аз съм дете на 10-11 години и тогава си казах, вау, фантазията за тогава за мен е реалността на някой, на който дори не му дремя за това, което има в момента. Ставах в 5:30 часа сутринта, за да хвана 3 влака, за да отида на работа. Не мога да го правя твърде дълго време. Това не е живота, за който аз съм поставен тук. Това е Станимир. На 22 години постига финансова свобода в електронната търговия с двама свои партньори, като влиза в топ 0,1% на хората в България на тази възраст. Кое тогава те бутна наистина да дадеш газ? Живота е малко така. Колкото по-назад нещо опъва, в един момент, когато се трудиш и пуснеш, отиваш по-надалеч. В следващите часове ще научиш как се изгражда истинска империя без капитал и връзки. Защо повечето хора правят една и съща фатална грешка и кой е единственият съвет, който промени живота му завинаги. Трябва ли на човек голям капитал, за да може да започне бизнес, особено в днешно време, когато имаме изкуствен интелект? Колкото и малко да знаеш, колкото да бъдеш неподготвен, влизаш там, все едно знаеш повече от учителя. Така че или ще намериш решение, или ще намериш оправдание. Дами и господа, добре дошли в първи епизод на Masterbrand подкаст. Как си, брат? Добре дошъл. Много ти благодаря, страхотно съм, брат. Поласкан съм, че съм първия гост на този подкаст. Благодаря ти за поканата. Много се радвам, наистина. Аз смятам, че това нещо ще даде старт на една страхотна поредица от Masterbrand подкастовете, на които наистина хората ще получат стойност, която не просто е често срещна в интернет, ами наистина нещо, което може да им промени живота. И аз смятам, че гостите, започвайки с теб, разбира се, наистина са хора, които могат да дадат тази стойност, така че директно започваме. Първият ми въпрос към теб е: запознай мен, запознай хората, аудиторията с теб, но не както приятелите ти те представят, не както те те познават. Запознай се така, все едно за първи път хората те срещат. Как би се описал? Много хубав въпрос, първото, което. Като за начало бих казал, че съм страшно благословен. Голям оптимист съм, работлив, обичам да работя, обичам да забавлявам, обичам да помагам на хората, да се развивам. Обичам да имам неща около мен, живота да ми се случва на макс, да помагам на хората на макс. И да знам, че всеки един ден ставам с някаква цел, че се развивам и че съм оставил една истинска следа след себе си някой ден. Уникален отговор. Когато стана уникално. Уникален отговор и точно това си говорихме и преди подкаста, че наистина тая енергия, този майндсет е това, което буквално може да изкара на места, където никой друг човек не може да изкара. Наистина. Добре, ами кажи ми, за хората, които не знаят, с какво се занимаваш? Как успя да постигнеш именно тази финансова свобода само на 22 години и да влезеш в този топ 0,1% на хората на твоята възраст? 0,1, добре. Може и повече, не знам колко нули има. Може да е по-малко. Да. Как успях? Ами като за начало с много вяра и работа. Моята сфера с моите партньори е специфично онлайн търговията, e-commerce, дропшипинг. Това е нещо, което успя да ни избута цялостно доста напред, да ни даде много шансове в живота, както професионални, така и в лични отношения. Ние с теб се запознахме именно поради нашата обща сфера на работа. Буквално. Така че, да, с това... А реално, колко по-рано почнах? Колко време занимавате с това нещо? Значи, почнахме цялостно всъщност. Идеята ми за такъв тип неща се появи, когато бях на 15-16. Тогава дропшипинга беше нещо, което беше много нашумяла тема. Всички го правиха. Тогава беше много по-различно и от момента, както се прави. Да. Но разбира се, бях малък и когато питах нашите мамо, тате, може да ми отворите фирма, нали, фокусира се върху ученето. Нормален отговор, за което не мога да ги съдя. Да. Но истинската идея така почна да се реализира, може би 2023 година, краят на 2022, началото на 2023. Така че преди 3 години някъде. Тоест за 3 години човек може да си промени живота. Абсолютно. И много често става така, че независимо в каква сфера на работа си, горе-долу 1-2 години работа без никакви резултати и после за няколко месеца всичко се променя. Искаш да кажеш, че правиш го 2 години и после буквално за един ден става. Някои хора го правят 1 година, някои хора го правят 5 години, за всеки различно. Но в началото сигурно мога да кажа едно е, че ако очакваш някакъв тип бърз резултат и че ще направиш един сайт или ще направиш ще положиш минимални усилия, нещо се получи от това, трябва малко да преомислиш нещата. Окей. А според теб, какво разделя хората, които, ето както казваш, един го прави за 1 година, друг го прави за 5 години? Кое е нещо, кое е това качество, кое е подхода, който разделя хората от това да постигнеш бързо и бавно?
Специфично за бързо и забавно бих казал късмет просто. Някои хора го удрят на късмет, но главното нещо, както във всяка друга сфера, ако искаш да успееш по-бързо, е да имаш правилния ментор пред теб, правилните хора, които да те учат на това нещо. Okay. Като аз съм имал много ментори и много от тях не ставаха за абсолютно нищо. Okay. Пилял съм време на финансови парични средства за неща, които не са работили. Съм вярвал, че ще проработят. Полагал съм, както аз, така и моите партньори, страшно много усилия, но нищо не се е получавало. И в началото ти вярваш в това, тази информация, която ти е дадена, тя не се получава, ти не знаеш нищо друго и просто губиш време, пари, ресурси и се отчаиваш най-вече. Добре, ти по-рано каза изключително много усилия. За менторите малко по-късно ще те питам, но кажи ми, според теб късмета дали е нещо, което не можеш да го контролираш или по-скоро късмета е нещо, като когато подготовката срещне правилния момент, дисциплина и наистина количеството работа, както ти каза, прекарано време в едно нещо, то изгражда късмета. Вместо да е нещо, което може да ти се случи, може и да не. В по-голяма степен е точно така. В много малка степен, ако пуснем тото в момента, едва ли спечелим. Някои хора спечели тото. Да. При нас също нещо. Много потенциално мога да пуснеш един продукт и най-лошото нещо, което може да стане за мен, е един от първите твоите продукти да бъде печеливш. Защото тогава какво става? Ти си направил някакви бързи пари, не разбираш нищо, нямаш да представя от нищо. Буквално. Имаш се за голямата работа, свършат парите и после какво правиш? Нищо. Така че късмета със сигурност е заслужен и колкото по-си трудолюбив и не спираш да вярваш в нещата, че ще се получат, дори когато има минимална светлина в тунела, ставаш късметлия. Буквално. Наистина е така. Аз го разбирам много правилно. Тоест ти искаш да ми кажеш, че всеки ден трябва да се появяваш там, защото един момент ще дойде. Ако всеки ден си там, ти ще го оцелиш на 100%. Аз така го разбирам това, което ми казваш. Абсолютно. И е от особена важност да си там всеки ден, именно когато няма никаква надежда. Тези са ключовите моменти, които наистина правят разлика между хората, които успяват в която и да е сфера. Да. Може да си певец, може да си артист, може да се занимаваш с компютър, с каквото решиш. Но това е общ принцип, който се прилага към всичко. И е ключов. Много ти благодаря за този отговор. Добре. За хората, които не знаят, можеш ли да ми обясниш малко повече какво точно е e-commerce, онлайн търговия, как работи дропшипинга? Запознай ги се едно за първи път чуят за това нещо. Дропшипинга е вид e-commerce. Какво означава e-commerce? E-commerce е просто онлайн търговия. Дропшипинга е начин на изпращане на продукта на финалния потребител. Нищо повече. Той се води вид e-commerce. Като какво представлява самия дропшипинг? Ти си правиш сайт за какъвто и да бъде продукт, пускаш реклами, дали ще бъдат в Facebook или в TikTok, няма никакво значение. И когато получиш поръчка на твоя сайт, вместо стоката да бъде при теб и ти да я пращаш на финалния потребител, свързваш агенти в Китай, с които работиш. Те виждат всяка една поръчка, при кой трябва да отиде, на какъв адрес и директно от Китай пращат на финалния потребител. Прескачате теб като лице, което трябва да препраща продукта. Тоест ти дори не го мислиш това, не се занимаваш с изпращане и така нататък. Което улеснява страшно много процеса и дава страшно много възможности. Едно време трябва да поръчваш стока на сляпо, не знаеш дали ще продадеш, имаш конкуренция, не знаеш какво работи, какво не работи. В момента е много по-улеснено. Окей. Това означава, че всеки може да почне. Ми казано, началото е доста по-лесно. Абсолютно всеки може да почне. Уникално. Добре. Значи реално погледнато, ти продаваш продукти в онлайн магазин, пускайки реклами в интернет. С едно изречение. Абсолютно да. Звучи просто, но да. Окей, добре. Така, сега обаче искам да те върна малко по-назад, малко в годината, в която още нищо това не съществуваше, не беше се случило. Какъв беше ти тогава? Какво те вълнуваше, какво се страхуваше, нали? Какво те водеше тогава? Преди още целият този успех, който сега се постигна да бъде факт. Говорим за 2022-2023 или много по-далеч от това? Разкажи ми и по-напред и по-точно преди да успеете. Искам хората така максимално да се поставят своите обувки. Ясно. При мен и това не знам колко хора ще могат да се релейтнат, ако така мога да се изкажа с този пример. Но аз от много малък съм знал винаги, че моят живот ще бъде малко по-нестандартен, по-необикновен, по-като на филм, с лошото и с хубавото, разбира се. Така че това усещане, което от малък съм го имал, нямал съм представа как се получат точно нещата, какъв ще им бъде живота. Имах план да стана професионален атлет, това не се получи. Но да, тази идея, че аз ще бъда нещо по-различно, от малък си имам.
Добре, какво тогава, какво те притесняваше, примерно? Нали, окей, да, ти си го чувствал това нещо, имал си тази амбиция, но какво те е спирало, нали, какво те е вълнувало тогава? Освен ти каза, че си бил атлет, нали, с какво се занимавал тогава? Тогава бях ученик. Ученик? с учене, С учене. с тренировки. Да. Какво си тренирал? Значи от бадминтон, плуване, футбол, тенис, баскетбол, волейбол, шах съм тренирал даже. Хибриден се сетиш, всичко, което го има, съм го действал. Всичко. Аз между другото всички деца занимават с електронна търговия са минали поне от някои от тези неща, което е интересно, защото може би да плуваш. Аз основно бях баскетболист и волейболист. Да. И мечтата им беше да замина за Америка да играя там професионално, което не се получи поради някои обстоятелства, но съм щастлив, понеже в момента се намираме тук и живея един прекрасен живот, така че... Страхотно е това нещо. Да. Добре, да кажи ми, ти казваш, аз съм бил, нали, плувал съм, играл съм баскетбол, ходил съм на училище, неща, които повечето нормални деца тогава правят. Кое беше това нещо, което бутна първото домино, което те накара да започнеш? Примерно, кажи ми за някаква конкретна вечер или разговор, някакво усещане, което си получил, което просто те изстреля от тогава. Ще дам пример с ситуация, която ми отвори страшно много очите на какво е възможно по-скоро. Добре. Така, съм роден в Пловдив и първите 10 години от моя живот съм живял в България. При което, когато бях на 11, с нашите се преместихме в Румъния, където аз бях записан да уча в американско училище, по американска програма. Това ми отвори страшно много очите на какво е възможно, защото като малък всеки гледал филми с скъпи коли, с така доста скъп лайфстайл, с неща, които са скъпи цялостно. Обаче, когато обкръжението ти от хора и място, където се намираш, не съответства точно с тази идея, която имаш тук, ти го приемаш като нещо, което е само по филмите. Да. Както беше и тук за мен България, поне тогава. И когато заминахме в Румъния, моето училище беше цялостно с... То се водеше най-доброто училище в Румъния и много от богатите деца на Румъния бяха там, учиха там. Аз учих там поради на баща ми работата. Те ми плащаха образованието. И всъщност тогава, примерно, аз отивам на училище, нашите ме карат, примерно 7 часа сутринта и виждам Ламборгинита, Ролс-Ройсове, S-класи. Пред училище? Да, оставят си децата на училище. И аз стоя и гледам и то е нереално за мен тогава. Аз съм дете на 10-11 години, свикнал на абсолютно нормален начин на живот, с нормални хора, нормални обстоятелства, възможности. Изведнъж стъпвам там и за тях това е най-нормалното нещо. Все едно да имаш часовник, да имаш тениска. Никакво впечатление не им правеше, абсолютно никакво. А на мене им правеше огромно. И тогава си казах, вау, в смисъл тази фантазията за тогава, за мене, която аз имах, е реалността на някой, на който дори не му дреме за това, което има в момента. Той не го забелязва, защото не знае нищо друго. Тогава се замислих, вау, значи това абсолютно си е възможно. Значи го има. Аз мога да потвърда това, което ти казваш с един пример, че стандарта и това, което приемеш за нормално в този живот е това, което ще живееш. Буквално, ако приемеш, че 1000 лева заплата на месец е нормално за теб, ти ще правиш толкова. Ако приемеш, че 1 милион на месец е нормално за теб, ти ще стигнеш до там така или иначе. До това, което ти казваш наистина, че тези хора, те са приели за нормално, че Ламборгинито е кола, която е възможно да имаш, с която дори на училище може да ходиш, а не като в Пловдив, нали, с Opel, Peugeot и горе-долу нещо от сорта. И няма лошо дори в това. Просто направим впечатление. Това момент, който ти е отворил очите добре. И от тогава ти какво? Каза си, окей, щом те могат, що не аз, или? Тогава още не. Така е. Но като подраснах малко, аз винаги съм вярвал в себе си, но тогава моят фокус никога не е бил върху пари. Аз просто желах да бъда успешен и моето нещо беше спорта. Аз отдавах цялото време на спорта. От 8 до 3 бях на училище, като ставах в 6 уикенда, особено винаги ставах по-рано, за да мога да отида да тренирам сутринта, училище и всеки ден пак тренировки. Примерно свършвам даскал в 3, пиша домашен за 2 часа, хапна и от 6 до 10 аз винаги тренирах. Това им беше ежедневието в рамките на години. Аз това го виждам, между другото, при теб, сега като се познаваме вече повече от 1-2 години, ти си изключително амбициозен и дисциплиниран човек. Буквално ти го казвам и това, като ми го казваш, аз виждам, че то дори тогава се е случило, още при колко 7-8-10 години. И това са тези малки неща, които наистина можем да забележим още от по-малко, защото всеки е уникален с нещо различно. Един ще е дисциплиниран, друг пък ще е супер креативен и така нататък. Дори родителите на деца, които
виждат нещо по-интересно, различно с тях. При нас почнах с видеоигри. Нали? Нещо, което никога не съм си представил, че имам, но родители наистина дайте възможност на децата си да бъдат уникални. Така както той е бил дисциплиниран, така както аз съм почнал с нещо по-креативно, без значение какво е то. Просто им дайте поле на изява, не ги ограничайте до вашите разбирания и това да бъдат реалисти. Така че благодаря за този съвет, наистина е уникален. Искам да ме върнеш сега, ти ми каза за детството, но кажи ми точно преди да започнеш, ще каза, че имаш партньори, точно преди да стартирате с тях, кое тогава те бутна, наистина да дадеш газ? Кой беше този момент? Опиши ми го. Моментът беше, когато почнах първата си работа. Първата ми работа всъщност беше в Амстердам. Миех коли с едно колело. Беше една огромна триколка, като двете колела бяха отпред и едно отзад. Супер нестандартно. Отпред имаше един, предполагам се нарича съндък, горе-долу на половината на тая маса, така. Аз карам този съндък из целия Амстердам. Дъжд, мъж, няма никакво значение, аз бях там. И вътре имах пръсмокачка, парцали, препарати и чистих коли, защото ми бяха свършили парите в Амстердам, когато учих там за университета, но не исках да питам баща ми да ми помага. Нашите са ми дали толкова много спрямо грижи, възможности, неудобно ми е да ги питам за каквото и да е. И да си хванах работа без да кажа на нашите, че съм останал без пари. И точно в този момент, когато ставах в 5:30 часа сутринта, за да хвана 3 влака, за да отида на работа от единия край на Амстердам до другия, защото те бяха в тотално противоположни точки на града. Работата ми там, където живях. Си казвах, че това не мога да го правя твърде дълго време. Това не е живота, за който аз съм поставен тук. И имам страшно голямо уважение за всеки човек, който живее по този начин и се труди и наистина прави нещата, които трябва да прави. Страшно много ви уважавам. Просто зная, че това нещо не е за мен. И този момент си казах, че аз трябва да действам по нещо, което е по-дълготрайно и нещо, което наистина ще ми даде възможност аз да живея един страхотен живот, който винаги съм си представял. Точно така. Окей. Тоест ти искаш да ми кажеш в момента, че повечето пъти това, което те избутва да стартираш е някакъв момент или нещо физически ти се случи в живота, както ти си останал без пари и си се наложил да работиш това и това нещо те е причупил. Защото много хора, примерно аз съм чувал, казват, нали, започни, ще успееш, просто действай, обаче той не е бил опрян никога до ръба, никога ножа не е стигнал до кокала и той не знае какво, а ти си го изпитал. Първо искам да кажа, че аз не идвам от бедно семейство. Това тук не е история на дете, което не е имало какво да яде или нещо от този сорт. Нашите винаги са ни предоставили на мен и на моята сестра един уникален живот, с възможности, с тренировки, с пътувания, с училище, с всичко. Така че аз не съм от бедно семейство. Но нашите винаги са ме учили това, което аз желая, да се трудя сам за себе си, да не чакам на никого да ми даде каквото и да е. Първо това исках да кажа. И след това, което ти каза, аз винаги давам един пример с прашка. Като си бил малък, имал ли си прашка с камъчета? Кой не е нямал прашка с камъчета? Живота е малко така. Колкото по-назад нещо опъва, стига да имаш амбиция и стремеж, колкото по-назад се опъва, в един момент, когато се трудиш и пуснеш, отиваш по-надалеч. Така че, ако имаш правилен начин на мислене и си амбициозен, всяко едно дъно, което ти удръж, е точно това опъване на ластика, от което се нуждаеш. И без това опъване на ластика ти никога няма да можеш, поне спрямо моя опит и моите преживявания, няма да можеш да достигнеш нищо великолепно, така да се каже. Това е много добър съвет. Аз наистина съм съгласен с теб. Едва ли не, че колкото повече те боли в момента, толкова по-силно опъваш прашката. Именно това, което те изгражда като човек, като начин на мислене, за да може после да те откара, когато имаш успех. И това е добър съвет, между другото, защото много хора се притесняват, че нещо лошо им се случва, че какво ще правя, няма откъде да излезе, реално погледнато. А именно това е нещо, което ще те изгради. Това ти е трамплина, това ти е най-опънатия момент на прашката. Така че радвайте се и никога за нищо не съжалявайте в този живот. Това е страхотен съвет. Добре, дети, окей, казваш ми, след като си го карал това колело, нали, чистил си колите, мил си колите, обаче къде е минава връзката? Нека продължим историята до самия дропшипинг. Как разбираш за това нещо? Как тази ситуация, в която си казал повече няма как да продължа с това, те откарал да започнеш дропшипинга? Да си намериш партньори дори? Значи, когато работех в Амстердам първата ми работа, това продължи горе-долу в рамките на 2 месеца, в които живях и в Амстердам 2-3 месеца и след това си казах, че аз просто не мога да живея тук. Амстердам, аз му казвам града на дявола, защото там алкохол, наркотици,
всякакви неща, изкушения, които мен не са ме изкушавали, но хората около тебе, когато правят само единствено това, много е трудно да се откъснеш от тази среда и да постигнеш нещо наистина значително. За това си казах на нашите, съжалявам, но аз не мога продължавам тук. Бях в един от най-хубавите университети в цял свят, университета на Амстердам. Тогава се водеше 22-и в света, мисля. Казах на нашите, които са ми плановете, те изцяло ме подкрепиха. Но ми казаха, че когато се върна, трябва да имам план какво ще правя напред. Mm-hmm. Върнах се в България и с първият ми партньор, аз се познавам с него от втори клас, така че ние сме си винаги били страшно близки. Когато се върнах в България и не познавах никого буквално, освен моето семейство, след 10 годишно мое отсъствие от страната, той дойде, подаде ми ръка, запознахме с всички хора, взимаше ме навсякъде, аз тогава нямах и книжка, той винаги ме взимаше всеки ден да излизаме някъде да правим нещо заедно. И просто гледахме YouTube, виждах хора, които успяват с дропшипинга и си казвах, те не са нещо повече от мен. Нямат някакви качества, които аз да ги нямам. Нямат, нито са по-заможни, нито са по-умни, нито са нищо. Защо да не можем и ние? И тази идея, това да мога да го споделя с някой друг, винаги ми е била мечта. Защото когато правиш нещо, което обичаш и успяваш, и даже когато не успяваш, в трудните моменти, когато не си сам, това ти е такава опора, такъв огън се поражда и просто уникално чувство. Аз съм 100% съгласен с тебе и искам да ти кажа, че аз релейтвам с теб, нали, за това, което казваш, че винаги да имаш братя, хора, които живеят и го дишат това нещо, искат да се развиват и са до тебе най-голямото благословение на този свят. И много хора го нямат това нещо. Което на първо място нас трябва да направи благодарни, че се познаваме, че имаме такъв достъп до такива хора на нашите години с нашето мислене. И второто нещо, което иска да те питам, ти ми каза, окей, ти си видял тия хора, нали, казал си, те нямат нищо повече от мен. Но много хора не са така. Много хора почват веднага да се оправдават. Примерно, окей, да, ама той еди какво си. Да, ама той, примерно, тяхните са... Ама нали, каквото и да е. Как си стигнал до този начин на мислене, след като видиш нещо, да си кажеш, той няма нищо повече от мен? Защо аз да не го? Защото това съм сигурен, че е много полезно на хората, които също ги виждат. Те виждат и нас дори в мен, в социалните мрежи, теб в бъдеще и така нататък. И си казват, окей, то кара тая яка кола или каквото и да е. Има този бизнес, ама той нещо еди какво си. Как те да достигнат това осъзнаване, това разбиране, че бизнесът е за всеки, че всеки може да го направи и нищо в живота не може да спре? Кажи ми това опит. Много, много хубав въпрос, първото, което. И са няколко фактора. При мене първият фактор, основен, е моите родители. Аз, като всяко друго дете, всеки друг човек, съм имал ниски моменти, високи моменти, моменти на успехи, на провали. Нашите никога не са ме съжалявали, никога не са им позволявали да си кажа, това сега не стана, миле аз, ама ето го той. Не. Аз цял живот знам едно нещо и това е да бъда конкурентен, да се състезавам. Нашите винаги са ме надъхвали страшно много да имам този дух в себе си, независимо какво се случи, аз да остана надъхан и да не се отказвам. Та за мен това е нещо, което е породено от много, много малка възраст. Mm-hmm. Но за останалите хора, които имат тези тип извинения, ще ви кажа едно, защото познавам много такива хора. С такъв начин на мислене, освен че няма да постигнете нищо значително в живота си, също така ще бъдете и страшно нещастни. Защото вместо да си кажете, това не се получава, обаче е в мои ръце аз да оправя това цялото нещо, да оправя тези проблеми, вие си измислите извинения, което си е изцяло ваше решение, но тогава не мога да имате каквито и да бъде очаквания, за какъвто и да бъде тип успех, развитие или нещо от този сорт. Страхотен отговор. Окей, ти казваш, че първият фактор е това да имаш добро семейство. Нали, някои хора не го избират това нещо. Имат кофти семейство, примерно баща ти може да е алкохолик, майка ти може да е, нали, по-кофти неща. Аз по-скоро бих го определил това като средата, в която израства, защото някои хора нямат правилно семейство, но пък техния избор, защото не избираш какво семейство си, може да избереш какви приятели ще имаш, с какви хора ще се заобградиш. Тоест първото нещо ти наистина казваш и после ще го допълним това в един по-дълъг въпрос за хората, с които заобграждаш, е средата, в която израстваш. Казваш, че това е първият фактор за това, като видиш нещо, да не считаш, че да нямаш оправдание, че той го постигнал по някакъв начин, а да вярваш в него. Освен средата, в която израстваш, какво друго смяташ, че може да те бутне? Какво му би казал на този човек, че и той може? Ами виж, не всеки човек го иска това нещо. Някои хора искат да бъдат нормални, лошо в това няма.
нямат някакви свръх големи амбиции, нямат някакви амбиции за супер големи постижения, развитие или нещо от този сорт. Така че първо това не е за всеки. Но ако човек има такива амбиции, такива стремежи, като да замислиш, ако питаш някой, искаш ли да бъдеш примерно милионер, никой няма да ти каже не. Всеки ще каже да. Но когато обясниш, нали, окей, за да бъдеш милионер или еди какво си, трябва да правиш това, да имаш този начин на мислене, да не имаш лоши мисли, да не завиждаш, да си добър човек, така. И много хора бързо изгарят. Но аз при такъв тип въпрос винаги давам един и същи пример. Един баща, двама сина, бащата е алкохолик, единият син става и той алкохолик, другия син не пропива алкохол. Така че, освен средата, в която си израснал, освен семейството, в което си родил, ти също имаш глава на раменете, имаш мозък и трябва да мислиш и да предприемаш правилните решения. Това е супер отговор. Особено примера и с двата сина. Реално ти ми казваш, че ти сам можеш да избереш, ако видиш конкретен фактор, дали това, че баща ти пие, дали ти да станеш като него да последваш този пример или това да ти служи като пример, който да не последваш. И това са двете страни на монетата буквално. Така че това е супер. Тоест, хора, имайте това осъзнаване, когато видите нещо, не дейте се пускайте по парзалката, не бъдете като едни овце, дето просто следват тълпата. Помислете го. Ако аз направя това, което той прави, ще свърша ли като него? Има едно друго много готино нещо, което се сещам. Ако някой сега ти направи комплимент, че ти много приличаш на човека, с който излизаш, дали ще се зарадваш или по-скоро ще си кажеш, чакай малко. Mm-hmm. И това е много готин пример, защото ако мен някой ми каже, че приличам него, аз ще се зарадвам. Тоест това е много добър показател, че ние трябва да продължаваме да се разпаваме. Но ако примерно имаш някакъв отвратителен приятел и си кажеш, той е много забавно с него, много готин има етапира си. Ако някой ти каже, ти приличаш на него, хубаво ли ще стане? И ако отговорът е не, трябва ти нов приятел. Така че това е много готина рамка, през която можеш да видиш нещата, просто за да излезеш от тази среда, която те трои, защото повечето хора дори не го осъзнават. Така че благодаря ти за този съвет, наистина това е страхотно нещо, което хората съзнателно могат да погледнат и да преследват. Добре. Искам сега да минем малко по-практически. Хората разбраха твоята история, твой начин на мислене, ти им даде съвети как да променят това нещо, как да станат още по-добри, как да атакуват, нали, на психическа основа. Но сега добре, кажи ми чисто практически. Според тебе в момента трябва ли на човек много пари, голям капитал, за да може да започне бизнес, както теб, дропшипинг, e-commerce, особено в днешно време, когато имаме изкуствен интелект, който се развива по-бързо от всичко? Този въпрос има два различни отговора. Okay. Един е, да, трябва ти много пари, ако нямаш правилния ментор пред себе си. Ако имаш правилния ментор, който да те води, да ти казва какво и как да го правиш, ще спестиш първо от пари, второ от изгубено време, усилия и много грешки, които се случват в началото. Така че това е както във всяко друго нещо, ако някой може да те научи, както четем книги, се учим от тях, а не трябва да минаваме през тези същите грешки, ние за да се научим, така може да се намери човек, който да те води наистина към успех. Дами и господа, в рамките на точно 30 секунди искам да ви кажа за първата в България менторска екосистема MasterBrand, а именно причината този подкаст да бъде възможен. Това е буквално мястото, където имаш съвкупност от точни ментори, които вече са извървяли пътя, който ти искаш да стигнеш. Хора, които са развили 7-цифрени брандове в електронната търговия. Също така софтуери, които буквално ти изграждат целият бизнес в рамките на 10 минути и след това го движат почти автономно. Както разбира се, общност от хора точно като вас. Хора, които искат развитие, имат голямата амбиция и хора, с които в момента ще направим всички тези предавания. Разбира се, освен това имаме видеообучения, след които ще сте бизнес експерти, както изключително много ресурси, шаблони, калкулатори и всичко, което на мен лично ми е генерирало на 3 милиона евро на 22 години. Така че, моят подарък за вас в момента е именно безплатния софтуер, който може да използвате от линка в описанието. Първия софтуер в България, който изгражда целият бизнес от продукт, сайт и реклама в рамките на 10 минути напълно безплатно. За първи път има такова нещо и това е моят подарък към вас, в който да влезете, да разберете и ако това е нещо, което искате да стартирате, MasterBrand да бъде място, което ще го направи истина, защото именно това са менторите, които могат да те бутнат, точно както говорим в този подкаст и съм сигурен, че може и твой живот да бъде променен, както и на нашите 400 плюс успешни студенти, буквално генерирали няколко милиона до момента, именно от MasterBrand. А сега пожелавам приятно гледане. Тоест, не толкова до парите, а да стигнете до някаква менторска насока. Аз много обичам да казвам, че ако нямаше ментори на този свят, ние още щяхме да си палим огъня с камъни. Защото знанието се предава, то около вас, особено с изкуствен интелект, човек. Ти можеш, в джоба ти имаш цялото знание на света.
ползвай го, учи се, нали? Не започвай преди да има някой, който ти каже направи тази стъпка. Заобгради се около тия ментори. После има един много готин въпрос, аз ще питам как да се заобградиш, как да ги намериш, да ги привлечеш. Те хора ще ми кажеш тогава, но наистина съгласен съм с теб, че менторите са може би най-големия шорткът в този живот. И това е начинът наистина да не почнеш по грешен път. Много хора биха се интересували, важен ли е университета, за да създадеш свой бизнес, има ли по-бърз начин от него? Аз знам, че ти ходиш на университет и най-вероятно большинството или са били, или ходят на университет от хората, които нагледат. Да. Ти имаш много какво да им кажеш тук. Да. Ами първо зависи какъв тип бизнес желаеш да изграждаш. Сега, ако желах да направя строителна компания, няма да е лошо да съм завършил примерно нещо от сорт на архитектура или нещо от този сорт. Даже е много, много нужно. Ако искам да имам адвокатска кантора, е хубаво съм учил нещо от този сорт, той иначе няма как. Но специфично за онлайн бизнес, съдейки по това, което аз уча също, и тук не казвам нищо от сорта да не ходите на университет, да не се образувате и така нататък. Правете го, лоши знания няма и без това. И само ако трябва да ходите на университет и да си изграждате бизнеса и да работите в същото време, ще стане едно нещо, това да бъдете много по-организирани. Така че минуси няма. Но спрямо въпроса, който ти ми зададе, не е нужно. Не е нужно изобщо. Защото първо, че в момента този онлайн свят се развива толкова бързо, на такава степен, на която университетите не могат да нас смогнат. В смисъл, те преподават неща от динозавърска образователна система. Докато само последните 3 години целият бизнес модел се преобразува страшно много. И то не е само този, а цялостно. AI променя много аспекти в много различни индустрии. И все пак не си ли съгласен, че когато ти ходиш на университет, да кажем 4 години средно образованието, нали, ти влизаш в една група, с която се движиш с едно определено темпо. И аз знам, че всяка една група се движи толкова бързо, колкото е най-бавния в нея, защото тази група трябва да го влачи и него. И точно поради тази причина образователната система, дизайна я направен да върви с едно темпо, на което всички могат да устоят. Обаче има един човек, който е със страшни амбиции, човек като тебе, който ще постигне уникални неща. Не смяташ ли, че тогава ти можеш да избереш своето собствено темпо, защото да кажем материала за един семестър ти може да го научиш за една седмица. Ако имаш човек, който да ти го покаже достатъчно бързо, който да смогва на твоето темпо, и точно тук се връщаме на менторите. Това, което ти ми каза в началото. Наистина, ако имаш ментор, ти можеш да се движиш много по-бързо. Така че не мислиш ли, че по-добре да имаш ментор, който го е постигнал, който да се занимава с теб и да ти даде точно знанието, което ти трябва, отколкото университета? Ако трябва да мислим логически, каквато и да бъде индустрията, в която вие занимавате или желаете да се развивате, е хубаво човек, от който да се учите, да практикува активно или да е практикувал и да има опит в тази индустрия. Ако искате да имате бизнес, какъвто и да е сорт, малко са хората, които са преподаватели в университетите, които наистина са имали активен бизнес или имат в момента и го движат. Има и такива, но са рядкост. Така че това е първото нещо, което аз винаги гледам. Дали човека, от който аз желая да се уча, наистина има опит, има какво да ми каже. Защото иначе това е все едно аз в момент да пусна курс или да отида да преподавам в някой университет за шпакловка. Примерно. На теория мога да кажа всичко, да, аз мога да го науча наизуст. Практически нищо не разбирам. То направо си е грях да се преструваш на нещо, което не си. И знаеш ли кое е интересно тук, че ако се видим всички тези онлайн гурута, нали, сега е супер модерно, всеки втори вече ще те учи, ще ти показва как това. Тези хора не са буквално изкарали една стотинка с това, което правят. И същото време, с такова. Значи той казва много вярно. Ако искаш ти да преподаваш или да се учиш от някой, трябва да слушаш само хора, които вече са постигнали, живеят живота, който ти искаш. И това ти е перфектен филтър. И заради това, ако просто наистина отделите ни 5 минутки, видите, този човек, на който ще дадете поредните пари, за да ви научи как да направите всичките пари на този свят за 24 часа с 3 минути на ден, реално ще се случи или не. Така че това е страхотен съвет да провериш дали хората наистина са постигнали това, което преподават. И сега ще върна малко по-назад. Ти ми каза електронна търговия, дропшипинг, хората може би им станаха интересно, нали, те резултати и така нататък. Как точно става? Коя за теб или коя е твоята тайна, за да успееш в електронната търговия през 2026? Нали, може да ми дадеш повече философския въпрос от към начин на мислене и по-тактичен въпрос от към окей, аз го гледам този подкаст, какво точно да направя сега, за да мога да успея? Къде да отворя, къде да включа, кой сайт, нещо, как да го направя? Ами първо, според мен няма някаква тайна за това нещо. Няма нещо, което да има някаква
секретна информация, която никой да не знае. Ако ти я приложиш, ще успееш веднага. Okay. Не вярвам в такива неща. Също нещо, от което много бих странил цялостно е грешна информация, а онлайн е пълно с грешна информация. Както споменах аз в началото, следвах само грешна информация, следователно изгубих пари, време, много неща. Да. Не знам, аз когато гледам някой онлайн, то си личи дали този човек наистина е това, за което говори, или се преструва. То се усеща в енергията, начина по който говори. Поне аз винаги съм забелязвал тази разлика между хората, които са онлайн. Но ти можеш да го забележиш, има хора, които не могат. Какво да гледат? Какво е първото нещо, което гледаш в някой? Лично аз съм на малко по-развито ниво, така да се каже, може би от хората, които потенциално мислят да започнат с нещо от този сорт. Аз гледам другите хора, които следват този въпрос на човек. Дали има хора, които аз знам, че са установени лица в сферата, които също го следват. Mm-hmm. Това по принцип ми е зелен флаг, че този човек наистина е читав. Ако никой друг не го следва, ще е малко под въпрос. Другото нещо, разбира се, резултатите, които той е направил. Колко дълго траен с тези резултати. Да не е нещо, примерно преди 3 месеца е било на 0, ти за 3 месеца стана милионер. Такива неща, Дисни приказки, аз не вярвам. Бягай. Да. Трябва да има доказани резултати с течение на времето, да има много материал за назад, който може да бъде погледнат и да се установи дали този човек наистина е това, на което се представя онлайн. А много хора не са. Човек като теб, примерно. Аз преди да се прибера в България, не знаех кой си. В смисъл, не бях чувал за тебе. Да. И дори сега, ако ти отворя старите клипове, инстаграмът и неща от този сорт, мога да видя много точно ясно. Цялото ти изграждане цялостно, от Fortnite до Hyperclothing, до еди какво си, къде си в момента. И цялостно, първо, че има много хора в тази сфера, които дори няма да ги видите в онлайн мрежите. Даже повечето на високо ниво са така. Но смея да кажа, че Наско е един от хората, да не кажа може би единствения в цяла България. Първо виждам какво прави той зад всички тези сцени тук и за всички камери. Виждам колко много усилия полага в работите, в които се стреми да изгражда и нивото, на което прави всичко. Съдя най-вече по хората, с които работи той, а те са наистина на страшно високо ниво. Дори хората, които в момента са организирали това цялото нещо тук, час и половина само стоях и гледах как си вършат магията тези хора, така че Наско със сигурност е един човек, който аз лично ми го доверил от до и не знам дали има друг такъв в България. Много ти благодаря за тия думи, брат. Наистина това абсолютно значи супер много за мен. Абсолютно заслужени. Много ти благодаря за което. Окей. Тоест искаш да ми кажеш като заключение, че няма тайна, а съвета, който ти можеш да дадеш, да може най-бързо да тръгнеш в електронна търговия, дропшипинг, каквото и да е точно, нали? През 2026 е това да намериш някой, който да слушаш. А начинът, по който можеш да го намериш, е да видиш неговата история, неговите доказателства, какво е постигнал, доказателствата на хората, които е учил и да почнеш да ги следваш. Това е много добър съвет. И вижте как пак се връщаме към менторите. Менторите са може би номер едно нещо. Съгласен на 100%. И сега още малко по-надълбоко искам да влезем. Електронна търговия, ти каза, трябва ти продукт, трябва ти сайт, място, къде да го продаваш и начин, по който да го продаваш с реклама. Кажи ми, обясни ми за анатомията на успешната реклама. Как ти създаваш видеореклама, която кара хората да поръчат твоите продукти? Може би ще имаме някаква, извинявай, ще прекъсвам, някаква аудитория, която вече са по-напред стартирали са, обаче не всички реклами. Как ти го правиш? Ами начинът, по който аз го правя и начинът, на който аз съм научил от хора, които са много по-успешни от нас в тази сфера на нещата, е да познаваш пазара, на който продаваш. Това е основното нещо. Да знаеш точния човек, на който продаваш. Какви са им проблемите. Те дори може да не знаят, че имат и проблем. Трябва да установиш. Има една много хубава книга, Breakthrough Advertising. Тя се води като Библията на маркетинга. От едно време още тази книга е написана. Страхотна книга. Там се описват две неща. Трябва да познаваш пазара, на който продаваш. Специфичния аватар, на който продаваш. Да кажем, че аз продавам абсорбатори за влага, за стаите. Ако пуснеш една обща реклама, малко вероятно е тя да тръгне. Понеже имаш много конкуренти онлайн, пазара е огромен, трудно е. Дай ми пример за една обща реклама, само да могат хората да си го представят. Как изглежда една basic обща реклама? Искате да дишате по-чист въздух. Окей. Обща реклама. Да.
Сега една печеливша реклама би изглеждала по този начин. Детето ви боледува ли твърде често по време на есента и на пролетта? Знаете ли, че това всъщност е от влажния въздух, който се събира в къщата, който също създава бактерии и този абсорбатор може да спре вашето дете да боледува толкова често. Следователно вие да може да ходите спокойно на работа, така и така. Разбираш ли? Да знаеш на кой продаваш, какви са им проблемите. Не на повърхностно ниво. Трябва да колкото се може по-дълбоко да гледаш. Окей, И уникален да комуникираш това нещо и рекламата не трябва да е реклама. Ако кажеш, ето го този абсорбатор, минус 30% само днеска, примерно, купете. Да. Никой няма да си купи. Да. И хората трябва да усещат, че ти наистина желаеш да им помогнеш, че разбираш проблема, именно, че този продукт, който ти продаваш е специално за тях, че те най-накрая са намерили нещо, което ще им помогне истински. Да. За мен това е най-важният фактор. Това е уникален съвет. Браво. И втория ми въпрос веднага към него е, окей, ти казваш, трябва да познаваш по-добре твоя клиент, отколкото той сам познава себе си. Как да го познаеш? Как се случва това? Ето, дай да продължим пример с абсорбатора за влага. Да. Как аз да го опозная този човек? Къде да разбера какво иска, какво не иска, от какво се страхува? Повърхностният отговор е интернет. Всичко има в интернет. Добре. Вече по-специфично. Reddit форуми, Amazon ревюта на продукта, който продаваш, да четеш какво пишат хората, от какво се оплакват, от какво са доволни, какво точно желаят от един продукт, защо избират този вместо този. Всякакви такива неща. Хора, които се интересуват очевидно от проблема, който ти предлагаш да им решиш, специфичните им нужди и изисквания към този продукт. Окей. Да. Okay. Тоест, хората могат да влезат, примерно в Amazon, могат да влезат в разни форуми, BG Mama, например. Буквално това е наистина много. Да. Аз тук също бих допълнил и конкуренти. Ревюто на конкуренти, снимки, как те продават. Amazon, ти то реално с Amazon, буквално, това е също нещо. Да. И след като събереш тази информация, може да си изложиш някой документ, след това правиш рекламата да изглежда естествена и натурална и специфично да влиза в проблемите на твоя човек. Абсолютно. Като заключение. Това е уникален съвет. И само ще ви кажа едно нещо. Те всичките неща ги чувате, разбирате, осъзнавате, виждате колко са стойностни, но ако утре, дори веднага след този подкаст, като го изгледате, ако не ги приложите, вие не се различавате с нищо от човека, който никога няма да гледа този подкаст. Тоест този, който знае и не прилага, не се различава от този, който не знае. Така че единственото ви оръжие тук е директно да започнете да имплементирате и да предприемете действия. Това, което той ви каза, е уникално. Така, даже само да вметна, да. даже е много по-зле, ако знаеш какво трябва да направиш, да не го направиш. Защото човека, който не знае, си кажеш, той не знае. Примерно лимитиран човек, какво да очакваш от него? Имаш потенциал, имаш и вече някаква базова информация, някаква насока и ти нищо не правиш по въпроса. То какво да стане? Няма какво да стане. И после мрънкат. Абсолютно. Че кой си ми е развалил държавата, че баща ми, че не. Ти поеми отговорност за собствения си живот, така както и той каза в началото. Неговата история съм сигурен, че много от вас ще ги вдъхнови. Последен въпрос и продължаваме по по-различни теми. Дай ми твоите 3 най-големи грешки, които ти си правил, когато си стартирал с дропшипинг, за да можеш да спестиш на някои тея грешно похарчени пари, това време, което може да не е ползотворно. Нали? Обясни за рекламата. Дай си топ 3 грешки, които веднага някой може да ги спести. Само 3? Те са много повече от това. Добре. Най-добрите 3. Първо бих казал, и то е комбинация, но да не бързат твърде бързо да пускат продуктите. Направете си всичко, от което се нуждаете спрямо информация, проверете пазара, проверете продукта. Дайте си примерно 3 дни само да гледате и да си направите ресърч. Това е много важно. Другото нещо, което е много голяма грешка, е когато пуснете един продукт, да кажем, аз не продавам в България, но в чужбина, примерно, на първите 10, 20, 30, 50 сарчни долара да няма никакви добри статистики и да си кажеш, това няма да стане. Да спреш продукта твърде бързо. Повечето хора, които го правят това, убиват потенциални... Извинявай, статистики на кое? На рекламите. Да. На мета-рекламите. Когато пуснеш една реклама, има 3 основни статистики, които са от най-голямо значение. CPC, CTR и CPM. Това е преди да имаш продажбите. Ако желаете да разберете какво означават те, могат да погледнете видеята на Наско Пелтеков. Той ще ви обясни по-подробно от мен. И когато тези статистики не отговарят
на това, което трябва да отговарят, ако продуктът е печеливш и хората просто го спират, те му отбиват потенциала. Та, за трета грешка, мисля, че те са основните Само две. да те питам, окей, ти казваш, нали, ако в началото нямаш никакъв резултат, колко време трябва да изчакаш, за да видиш някаква конкретна метрика? Много зависи къде продаваш, с какъв бюджет си пуснал рекламите. Това са неща, които са от голямо значение. Ако продаваш в България, тази точка ще е една. Ако продаваш в Америка на много по-голям пазар, с много повече конкуренция, хора с много повече пари, ще трябва да изчакаш малко по-дълго време. Да. Защото алгоритъмът трябва да се оптимизира за твоята реклама, за твоя сайт, да се намери аудиторията. Грубо 3 дни може би. С по $100 на ден бюджет в Америка. Окей. Това вече е много точен съвет. Да. Значи, ако нещо не го видите веднага, не дейте се плашете, не дейте бягайте. Бъдете спокойни, че нещата ще се случат след конкретно време. Даже и при мен, аз мога да дам личен пример. Има моменти, в които ние пускаме продукти, които първите дни даже са на загуба. Обаче виждаме примерно, че има някакъв потенциал за развитие, базирано на conversion rate ни в сайта, да ме колко хора купуват от всички хора, които влизат в сайта, статове на реклами и така нататък. И си казвам, да го оставим още 1-2 дена, да видим какво ще стане. И са ставали, да. Изведнъж тръгва всичко. Да, така да се каже. Окей, значи второто нещо е дайте си време. И третото? Да слушам грешните хора, пак е едно и също. Защото ако слушаш грешния човек и той ти каже прави това, това и това, само се набутваш и губиш пари, се отчаиваш. Аре, ти парите ще си хванеш някаква работа, както и аз бях направил с моя партньор в началото, с моя съдружник. Аз работех в един хотел 12 часа на ден на рецепция, той работи в Change Bureau. И за да изкараме някакви пари, да може да си ги вкараме в бизнеса. И ти работиш, мъчиш се и накрая получаваш някаква грешна насока и всичко отива по дяволите деца. Така че пак просто трябва да имат правилната информация. Окей, т.е. ментор, отново, за трети път го повтаряме, пак ще се върнем в следващия въпрос до това. Ментор и да не бързаш. Да се довериш на процеса. Окей, това е уникален съвет. И тук ти каза, ти си работил на рецепция, твой партньор в Change Bureau. Искам само да отбележа колко е важно това. Ти в момент си стигнал до ниво, в което ако някой те види на улицата, нали, нещата, които правиш отстрани за запознай, той ще си мале, това му е дадено и така. Дори тези хора, включително и аз, сме минали през всички тези нормални неща. И какво означава това? Това означава, че ако в момента, дори ти, сигурно някой, дето гледаш, работи на рецепция или някакво, това не е причина да не успееш. Това е живо доказателство, което седи пред вас, че дори това да го правиш и след това имаш достатъчния разум, не да идеш се напиш в петък на дискотека, ами събереш тия пари и ги вложиш в бизнеса с правилната насока от ментори, се дадеш време, ти ще успееш. Но повечето хора просто е по-лесно да си отворят една биричка, да идат в Пловдив, има едно място Сипи, да се напият петък вечер и какво правим? Сипито не е лошо място. Сипито не е лошо място, извинявам се. Сега ще кажа нещо такова. В началния етап, началният етап на изграждане на бизнес, там няма баланс. Балансът е след това. Даже става от обратна страна на баланса вече, като имаш малко по... Чувате ли го това нещо? Няма баланс. Да. Ако гоните баланс в началото, дори аз това го казвам на всеки, който ме пита, може ли да ми дадеш някакъв съвет. Първият съвет е, ако не си готов да дадеш всичко от себе си, дори не почвай. Няма за какво. Да. Аз бях стигнал до етапа, заедно с моя партньор в началото, в който бяхме на последните си пари. Пак казвам, аз никога не съм желал да питам нещо за пари, дори те да са им предлагали да са им помагали на моменти. Не е било нещо, на което знам, че има някой зад гърба ми. Баща ми беше купил първата кола Citroen C5 2009 година за подарък на 19-ти ми рожден ден, като изкарах книжка по-скоро. Това ми беше първата кола. Бях стигнал до момент, в който бяхме без пари с моя съдружник и аз щях да я пусна да се продава, защото трябваха ни пари за бизнеса, просто спестяването свършваха, заплатата не стигаше и аз бях готов на каквото и да нямаше никакво значение за мен. Дисциплина. Да, когато работех в хотела, аз работех дневни и нощни смени. Всяка една нощна смяна не съм спал на дивана, защото може да го направя. 8 часа съм работил върху бизнеса, колкото се може повече, за да го изграждам на макс, за да може да се махна там по-бързо. Осъзнавах, че ми е дадена тази възможност от Господ това време да нямам клиенти в хотела в момента, защото нощна смяна никой не влиза. И се възползвах на макс. Та в началото няма баланс. Имало е пъти, примерно, когато свършвам работа в 8 часа вечерта, петък вечер, и тогава още нямах и кола и се прибирах пеш. От хотела, където работех, до у нас, когато още живях с нашите тогава, беше около 40 минути пеша да се прибереш.
И се прибирам 8 часа вечерта, свършвам работа и тръгвам към нас. И само минавам по главната и виждам всички тълпи от хора, направени, готови за капана, петък вечер. И аз си викам, аз съм буквално като цяло старото овце и аз сам, другата посока към другата част. Let's go! И си викам, някой ден знам, че това тук няма да е било на празно. И благодарение на Господ всичко окей сме, така да се каже. Слава на Бог за тези благословения, които ни е дал, наистина. Абсолютно. Всеки ден това е най-важното нещо, да бъдеш благодарен. Колкото и малко да се струва, че имаш, факта, че си събудил здрав и прав днеска и никой от твоето семейство, нали, не му се е сторил живота, трябва нищо лошо. Имаш хора, които те обичат. Какво повече ти трябва наистина? Всичко друго и без това се свиква. Да. Нищо друго не е толкова важно, което не означава, че не трябва да ти пука за него, да нямаш амбиции към него. Да. И сега ще питам, между другото въпросите, в които в момента ще влезем, са много интересни, така че изслушайте ги. Повярвайте ми, няма да чуете нещо по-стойностно този месец. Така че това е нещо, което ще се струва. Кажи ми, брат, в живота, в бизнеса, във връзката, в фитнеса, има моменти винаги, в които ще ти дойде да се откажеш. Самата дума страст идва от латинското пасио, което означава страдание. Тоест ти няма как да нямаш страст без страдание. Това всичко означава, че във всяко едно нещо, без значение в какво ще се занимаваш, ще страдаш, ако следваш нещо, което си струва. И моят въпрос към теб е как ти определяш това, за което се струва да страдаш? Когато страданието е свързано с процес на някоя цел, която гониш, то тогава страдание, дори това е просто една наслада, която ще направи печалата или резултата още по-сладък. Може би не си струва, или то не може би, със сигурност не си струва страданието, когато си с грешните хора, или ако се занимаваш с нещо, примерно, не знам, като пример ще дам хора, които продават наркотици, примерно. Те желаят да имат пари, да са с възможности, обаче аз не мога да се представя да знам, че си лягам днеска вечерта и моето семейство е в опасност, аз съм в опасност, не знам дали се събудил или някой няма да ме убие. Това пак е страдание, което за мен не си заслужава. Ако е нещо смислено, върху което ти работиш и имаш някаква по-висша цел и процесът ти е страданието, тогава абсолютно, нали, си струва да преминеш през него. Но ако твоето страдание е свързано с нещо, което дълбоко в себе си знаеш, че това не ти е най-висшата цел в този живот, не. За връзките специфично мога да говоря повече, защото имам следващия въпрос за там, да. И причината този подкаст да бъде възможен да съберем всички гости напълно безплатно, да ти дадем информация буквално за милиони от най-успешните хора в цяла България, MasterBrand. Именно двигателя на всичко това. Това е нашата менторска екосистема, в която получаваш софтуер с изкуствен интелект, който създава, поддържа на 100% автономно целия бизнес, който можеш да изградиш сега. Разбира се, 7 цифрени ментори, които вече са минали по пътя, имат предварителни решения на всеки един проблем, който ще ти излезе и буквално те държат за ръка. Разбира се, общност от хора, които са предприемачи, които мислят точно като мен, теб и всички останали. И това е място, което събира всичко това в едно. Разбира се, всички останали компоненти, видеообучения, ресурси, които лично на мен сме генерирали само 1,8 милиона евро, са вътре и наистина това е място, където може да промени животи, точно както промени на 400 плюс човека в България и генерираха 7 цифрени приходи в оборот и печалба. Така че ако ти сериозен и ти е писнал да си на едно място, може да го направиш както Влади, например, от малък град, буквално в момента прави 40 000 евро на месец, само 2 месеца откакто влезе. И пък Виктор, който направи 14 500 евро в рамките на 3 месеца. Както и нормални хора, буквално ученици, които влизат 3 дена откакто са в MasterBrand програмата, 800 евро на 15 години ученик. Както 15 годишни, така и 40 годишни си променят живота благодарение на това нещо. Така че аз съм сигурен, че може да промени твоя. Страдания в бизнес и трудности не са ме поклащали просто. Като човек съм такъв, даже съм малко по-странен в това отношение. Аз си гоня проблемите, обожавам да имам проблеми. Нещо да не е как трябва. Проблем солвър. Тогава толкова жив се чувствам, когато нещо се... Кажи на когато се е оплескало, така да се каже, когато се е оплескало и ти просто трябва да намериш някакъв шанс. Примерно имаш 3 дена, блокирали си парите, какво правим? Трябва да платим на този, трябва да пуснем рекламите, нямаме пари, блокирано е всичко, какво правим? Това е един такъв адреналин, трябва да мислиш, като си опран до стената, може би за мен тогава е най-забавното. Това никога не ме е плашило по никакъв начин. Така че да. Искам да се вслушате само в тази гледна точка на нещата, че когато стане кофти, това ти е причина да се стягаш, да действаш, това е шансът ти да се подобриш и да си вдигнеш скилсета, уменията, за да можеш да излезеш от тази ситуация, вече си 10 пъти по-добър. И това е интересното. Ако само печелиш, примерно,
Мога да дам пример с видеоигрите. Всеки е играл GTA. Повечето хора, които, нали, момчета, които ни гледат, е играл GTA. Имаше хакове. Ако играеш с хакове, сте забелязали, че играта мръзва много по-бързо. Забавата е, когато е трудно и не можеш, и се пробваш, и не можеш, и в един момент най-накрая успяваш. Насладата накрая е пряко свързан с колко си страдал наистина в началото и в самия процес. Да. Абсолютно те разбирам и съм на 100% съгласен с теб и като заключение на това просто искам да допълня. Ще осъзнайте за кое нещо си струва да се страда в този живот, ако имате достатъчно силна причина, която да води, ако имате по-голяма цел, която знаете, че след време ще ви се отплати. И затова, ако сте около кофти хора, защото това ви е компанията пред блока, дори сте малки, големи, ако ще и на работа да е, не си струва да страдаш там, защото знаеш, че голямата цел я няма, че не се... Ти знаеш, че искаш нещо повече. И по същия начин, ако пък е в бизнеса, знаеш, че този бизнес, ето електронна търговия, е един от най-добрите бизнеси, които можеш да започнеш сега. За това нещо се струва да страда. Тоест, имайки достатъчно голяма причина и достатъчно голямо защо, всяко едно как може да бъде преминато. Абсолютно. И следващия въпрос е много интересен. Ние много си говорили с тебе и това е нещо, с което аз също страдам, затова ми е интересно да разбера твоята гледна точка. Можеш ли ти да убедиш някого да направи нещо, което противоречи на неговата идентичност? Или с други думи, можеш ли да промениш хората? Hold my beer. Толкова дълго време вярвах и съм го правил наистина. Имал съм разговори с хора и съм променял вярванията им. Отварял съм им с едно мирогледа. Дал съм им нов начин на мислене, мироглед, нова призма, през която да гледат на живота. Но има един много важен фактор. Дали те са склонни да слушат. Имало е хора в моя живот, които са били много по-различни от мен, в което няма нищо лошо. И съм се пробвал да ги убедя за общото благо, да вярват в нещо по-висше, да променят навиците си, да мислят по-позитивно, да бъдат по-смирени, по-спокойни, не толкова избухливи, не толкова ядосни, постоянно емоционални. Но на сила хубаво не става. От човек може на сила да вземеш, но не и да му дадеш. Последната година и половина-две много сериозно се научих този урок, че на сила не мога да дадеш, може само да вземеш. Ето тогава това е страдание, за което трябва да знаеш, че не си заслужава. Защото какво? Аз мога да си отдам целия живот на който да е този въпросен човек, да се пробвам да ги променя. Само че аз не съм Господ и няма да се преструвам на Господ. Не съм ангел спасител. Давам си времето, опитвам се. Ако нещата не се получават, аз не съм тук да си отделя цялото време в човек, който просто му е все тая. Ти искаш да ми кажеш, т.е. че технически можеш да го направиш. Просто за някои хора не си струва да отделиш всичките тия 10-20 години дори. Със сигурност не си струва. И т.е. това е фактора, който ти гледаш, да. Да, дали човека отсреща, примерно става някаква ситуация, става грешка, говориме, това нещо повтаря ли се? Системно ли е? Веднъж е станало, 2 пъти. Нещо от това. Всеки прави грешки, аз правя грешки също. Постоянно. Хора сме. Хора на мен ми се ядосват също, но говорим, тези неща вече не се повтарят. Учим се от грешките си. Не е нещо системно. Когато е системно, за мен това първо е неуважение, защото показва, че това, което съм ти казал, на тебе ти е се тая. И че цялостно не ти пука за мен. Да. Ако ти пукаше, щеше да го прекратиш това нещо. Аз наистина вярвам, че и моето казване е следното, че имам цялата енергия на света да помогна на хора, които го искат и нула енергия да карам хора да го искат. По същия начин. Много точно казвам. И съм абсолютно съгласен. Да. Преди си мислех, че всеки мога да променя, че с правилните думи, ако създам правилната енергия на разговора, ще станат нещата. Да. И са се получавали за кратко време, може би, но в дългосрочен план. Да. И аз даже ще ти дам един пример, просто и още една перспектива да дам на нещата. Ако ти си сърдечен хирург, примерно, и искаш да научиш, да кажем, човек с Даун синдром, с проблем или с аутизъм, да стане и той сърдечен хирург. Не, че няма да успееш, но може би ще отнеме 30 години. И за същото това време, ако работиш с хора, които горят за това нещо, хора в университет, които се учат, ти за тези същите 30 години можеш да научиш 100 човека, 200 човека и така нататък. И наистина тук съм съгласен с теб, че трябва да се
дават тия усилия, аз съм много за да се учат, да се помага, но само единствено на хора, които го искат, защото там си струва. И заради това се струва да страдаш, защото имаш по-голяма причина. Абсолютно. На мен това даже ми е любимото нещо, да мога да помагам на хората. Аз от 8-ми клас съм водил тренировки за деца, които са на 5, 6, 7 годинки, по баскетбол, по волейбол. От малко ги правя тия неща. С удоволствие съм ги правил. Толкова много щастие са ми предавали да знам, че аз имам нещо, с което мога да помогна на някой друг. Това е за мен лично най-невероятно чувство на света. И това правим с този подкаст в момента. Да, силно се надявам, ние го правим, силно се надявам хората да си, след като свършат да го гледат, да си дадат някаква сметка за техния живот и че в България е абсолютно постижимо всичко до. Ще стигне до там. Да, спокойно, много, ще стигне до там. Много... Каква важност за теб са хората, с които ти прекарваш най-много време? И защо трябва да внимават те, които гледат? Ами първо, че е от огромна важност. Защото ако ти имаш някакви цели, някакви общи интереси или имаш нещо, което желаеш да създадеш и си в начален етап на нещата и хората около теб те гледат накриво или странно. Мога да дам пример със себе си в началото, когато изграждахме това цялото нещо с моя партньор. Моите колеги от хотела ходиха на дискотека всеки уикенд. Всеки уикенд без да пропускат. В рамките на 3-4 месеца, докато работех там. Аз веднъж не отидох или веднъж отидох всъщност. Най-накрая като напуснах, от уважение за тях, защото те наистина ме канеха всеки уикенд, бяха страшно готини хора. Аз се им отказвах, защото знаех какви са им приоритетите. Да, сега мога да отида аз на дискотека хора, по ресторанти и така нататък. Но сега вече мога да си го позволя като време най-вече. Мани финансово. Но това време, което тогава съм вкарвал и аз и моя партньор, не мога да го губиш това време. Твърде е ценно. Ти и без това вече си твърде назад. Нямаш време да губиш. Трябва да действаш много повече от това, което... Да наваксаш това, което нямаш. Да. Okay. Та хората около теб са страшно важни. И освен за партньори и за приятели, е също много важно връзките, които ще изграждаш с момичета или с момчета също. Партньора, когато кажа партньор, имам предвид в бизнеса, но тук говоря за лични взаимоотношения. Да. И добре, дай да те питам тогава. Ти каза, нали, бизнес, лични взаимоотношения, фитнес, здраве, каквото и да е. Но да го съберем цялостно и да го кръстим в живот. Какво гледаш ти точно, когато се запознаеш с някой нов човек или каквото и да е? Какво гледаш точно в него, за да може спокойно, като си кажеш, ако аз приличам на този човек, дали ще се зарадвам, отговор да бъде да. Какво гледаш, мисля, какво търсиш в него, за да си струва твоето време? Виж, аз имам всякакви приятели, брат. Имам приятели, които са, много големи пичове, нормални хора. Да. Не желая да ги наричам така, защото аз също съм нормален човек, както и ти. С нищо не сме повече от тях. Хората разбират. Но с нормален начин на живот, така да се каже. И си прекарвам страхотно с тях. Но това не са хора, с които изграждам неща. Има си хора за всичко. Хората, с които аз стремя да работя, да се развивам, първо, цели и най-вече приоритети. Да знаят какво желаят, върху какво работят, да бъдат с много огнен дух в себе си, с страст за това, с което занимават. Дори може да е нещо, което изцяло не е свързано за онлайн бизнеси. Да имат някаква страст, която ги влече и да се изграждат на макс просто. Спрямо работа говорим тук. Тоест да имат голяма цел. Да. И да си я преследват. И да им е приоритет. И да не правят компромис с нея. Да. Тоест това е твой съвет към хората, които са в отровна среда, искат да намерят някаква друга. Добре, да къде са тия хора? Къде да ги намериш тия хора? Как да стигнеш до тях? Ами в началото, когато не ги познаваш, има едно място и това онлайн. Окей. Там да взимаш примери от тях, да се свързваш с тях. Ако можеш, разбира се, ако имаш тази възможност. Това е едно място и може би единственото. Книгите също. Аз обожавам да чета книги, най-вече за саморазвитие. Книгите са страхотен пример, но знаеш, с времето, когато се изграждаш ти като човек и се променят твоите качества, ти привличаш такъв тип хора около себе си също. Примерно, аз не съм планирал да се позная с теб, нито ти с мене. Или с много от другите хора, с които се познаваме. Разбираш ли? Но това с времето някакси вселената напасва тези хора, защото ти ги привличаш вече. Ти си на по-усъвършенствено ниво и живота ти по един или друг начин те възнаграждава за това.
Това е страхотен съвет и много готина перспектива, през която и хората, които гледат, могат да видят за собствения си живот. Вместо ти да тръгваш, да пишеш на 200 човека, не е, че има лошо в това, нали? Да ходиш по някакви евенти, да, запознавай се, но начинът, по който можеш си 10 пъти по-ефективен е вместо да гониш, да привличаш. Абсолютно. Тоест ти казваш да станеш човека, който привлича тези хора и те сами ще дойдат, ти дори няма нужда да ги търсиш. Абсолютно. И даже елементарен пример е с момичетата, примерно. Вместо да стоиш и да пишеш на 200 момичета на ден, като някакъв идиот, да си губиш време с такива пълни простоти, остави ги на страна, изгради себе си. Това са оказвали много хора. Не е нещо ново, което казвам. И Андрю Тейт и всякакви брат. Изгради себе си, най-вече психически, умствено, да има какво да кажеш, да мога да водиш един интелигентен разговор, защото в днешно време е очудващо рядко това нещо. Факт. Изгради себе си, физиката ти, разви се в една или друга сфера на нещата, покажи, че ти имаш стойност. И когато хората видят, че ти имаш стойност, те сами ще дойдат. Okay. Не само жени, мъже, всичко. Така че да. Жени, мъже, възможности, бизнес и партньори. Абсолютно. Не дейте да преследвате, а привличайте. Това е уникално. И следващия ми въпрос към тебе, както ти леко няколко пъти почна да говориш по тази тема. Как една жена, с която си във връзка, може да влияе на бизнеса? Започни и след това кажи на живота ти. Защото аз те питах за приятели, но специфично жената е човека, с който най-вероятно повечето хора ще остарят. Нали? Това е твой партньор. Да. Искам да ми кажеш за това нещо. Първо една жена или ти я котва, или те издига по начин, по които ти дори не си представил, че мога да бъдеш издигнат. Да. И това се забелязва винаги в трудните моменти. Във вашите взаимоотношения. И не само тогава, в най-елементарните неща, всекидневието. Как се държи с тебе, уважава ли те, спокойна ли е, постоянно ти мрънка, постоянно има някакви изисквания към тебе, не ти подкрепя мечтите, казват, че много работиш, че неща от този сорт, постоянно едно съдене. Това не е човек, с който ти можеш да изграждаш и даже ти е много голяма котва. Ще търпа винаги само надолу. И това не я прави, не е лош човек. По никакъв начин. Да. Тя просто желая нещо друго. Нормален човек, нормално момче, така да се каже. Да обръща повече внимание, защото да си имаш бизнес се изисква и доста време да полагаш в това нещо. Има някои месеци, периоди от време, в които ти си постоянно на лаптопа. Има пъти, в които аз се прибирам вкъщи и до 2-3 часа вечерта аз работя, защото просто се налага, няма как. Те е от огромна важност това нещо. Дали съпруга да ти помага, да ти улеснява ежедневието или да ти създава просто повече задължения, проблеми, мрънкане, ама аз искам това да отидем там, не прекараш време с мене. Нормално е да иска да прекара време с тебе, но ако и ти кажеш, виж, сега в момента е труден период и нямам това време или тази възможност да отидем на ресторант или да се разходим да види къде си, няма как да стане. И ако тя продължава ти мрънка, трябва да преосмислите дали тази жена наистина ще бъде ключа към вашия успех в дългосрочен план. Да. И дай пример на хората, както в негативното може да дърпа. По какъв начин може да вдигне тази жена? Какво може да направи с теб? Не знам, това нещо дали аз съм го изпитвал още до такава степен. Добре. Но със сигурност съм имал взаимоотношения с момичета, които са били просто позитивни. Аз съм се усирал много пъти. Казал съм неща, които сме щели да правим заедно, в последния момент меням планове, защото ми излезла някаква работа. Има момичета, или то по-скоро едно специфично момиче, което веднъж не ми е измрънкала. Разбираш, тя през толкова, аз държах толкова не както трябва с нея спрямо тези неща, че и казвам, че правим нещо и се отменя този план, защото ми е скочила някаква работа. Веднъж не ми е измрънкала. Винаги ми е готвила с някакви елементарни неща. Да ме улесни, да ми вдигне настроението, ако аз съм зле или имам някакви проблеми. Спокойно ти се справиш, аз вярвам в тебе, знам, че успееш. Ти си създаден за това нещо, нямам никакви съмнения в тебе. Това като го чуеш, поне аз като мъж, някой да вярва толкова в тебе, безусловно, то няма по-яко чувство, това може би също. Аз това ще да кажа наистина. Това е Да вярва в тебе повече, отколкото ти дори вярваш в себе си. Наистина. И знаеш ли какво обаче? Семейството на момичето е страшно важно също. Защото това момиче, не знам дали тя ще разбере коя е, ако го гледа това нещо, техните имаха също успешен бизнес. Те бяха строители, много смирени хора, успешни, супер стойностни хора. И явно са предали това нещо на дъщеря си също. Защото тези качества аз ги виждах както в тях, така и в нея.
Така че семейството на едно момиче също е от огромно значение. 100% съм съгласен с теб. И искам само да допълниш. В момента да кажем пред теб стои едно момче, с което тъмън се запознава с някое момиче, нали? Има хубави неща, има лоши. Кое точно да види или какви са някакви сигнали от нея, нали? Освен да си говорят и да опознаваш още повече. Кои са като някакви сигнали, които могат да ти говорят? Кои са лампичките, които трябва да гледаш да ти светнат или да не светнат, за да може ти да се отдадеш на този човек и наистина да му отделиш внимание? Ами това става с времето основно, но в началото, ако ти мрънка, ако има някакъв спор и веднага почне да повишава тон, да обижда, да те гледа накриво, да ти говори грубо, автоматично това трябва да ти е най-големият червен флаг, че просто няма за какво да занимаваш с това момиче. Един човек, който си заслужава да инвестираш време и енергия в него, когато има някакво недоразбирателство, ще седнеш и ще говори както ще говори масите. Да. Аз до сега през моя живот не съм имал толкова огнена ситуация, така че трябва да повишавам тон, да показвам агресия или нещо от този сорт, на който и да е. Даже сме да твърдя, че мъжете сме много по-смирени един към друг и не се обиждаме толкова много, защото знаем, че ако почнем да се обиждаме, накрая се сбием. Една жена, разбира се, не мога да удариш, не е правилно и не се правят такива работи, но те като знаят, че няма да подходиш с агресия към тях, си позволяват много повече към теб, което не е правилно, защото те се възползват това нещо. Това, че ти си спокоен към нея, го използва като минус твой, като слабост. А не е правилно това за мен. Това е много добър съвет. Да ти отговоря директно на въпроса. Да има уважение. Това е уважение, как изговаря нещата, дали ти говори грубо, дали говори спокойно, дали търси мнение от другите си приятелки, дали прави някакви детски номера, ако се скарате, да не ти отговаря в часове и да качва снимки през това време. Всякакви такива неща. Те се знаят. Те се знаят и е много важно да ги кажеш, защото въпреки всичко е важно хората да ги чуят от някой човек, на който могат да гледат. Ти си им пример буквално. И окей, добре, значи да момчета, когато говорите, имате някакви връзки, взаимоотношения, контакти с момиче, трябва да ви уважават, трябва да имате уважение от нея. Номер 1. Кажи ми, ако някой момиче гледа, какво трябва да търси в момчето според теб? С едно изречение да продължим. Амбициозен, позитивен, вярващ. 10. Чухте ли? Буквално това е. Съгласен. Това обаче да имаш ментор. Ето сега това е въпрос, за който няколко пъти казах, че ще стигнем до него. Е единственият пряк път в твоя живот. Някой, който вече го е изпитал, вече го е преживял и директно може да ти каже от опит, а не просто защото много говори или защото го е видял от ChatGPT някъде. По какъв начин ти можеш да привлечеш успешните хора, от които да се научиш? Как ти намери твоите ментори? Как някой, който гледа това вкъщи и иска развитие, той наистина го иска, просто си няма идея, освен интернет, нали? Или дори и това да е. Кажи ми твой опит, как ти го намери? Ами при мен лично беше основно в интернет. Okay. С моите ментори. Просто хора, които ги следвам от известно време и освен професионална гледна точка, като хора ги усещам, че са читави. Добре. Аз имам, не знам дали това умение, предполагам всеки го има, като видиш някой онлайн, как споменах малко по-рано, да си кажеш, той е читав или той се преструва на нещо, което не е. Когато виждам, че този човек има правилните ценности за мене и желая да подражавам на него, това е знак за мен, че бих желал да се науча на повече неща от него. Окей. Тоест ти казваш, онлайн е един от най-лесните начини. Ти вече спомена по какъв начин можеш да ги филтрираш тези хора. Аз тук бих добавил също, за да ги намериш всякакви ти бизнес евенти, на които са свободни, нали, нетворкинг евенти. Има дори много офис пространства, които са споделени и там отиват, работят хора. Това са страхотни начини, по които можеш да намериш хора, които действат, правят и постигат или като теб, или дори повече от теб и по този начин да стигнеш до тях. И добре, окей, ти стигаш до тях. По какъв начин им привличаш вниманието? Как да... Мисля, те могат много повече от теб. Те имат много повече от теб. Защо ще се занимават с теб? Трябва да покажеш огнен дух и желание и това нещо да се усети много в енергията ти. Защото, както казах по-рано, ако питаш всеки дали иска да бъде милионер, всеки ще каже да. Искам да имам пари. Никой няма да ти каже не желая. Но точно това, този огън в тебе, той наистина се усеща. Аз съм го виждал и други хора, които първо започват. Толкова са готови на всичко. Независимо през какви трудности трябва да минат, те са готови. Жадни са даже за това нещо. Да. И тогава си заслужава да обърнеш внимание на този човек, поне според мен. Абсолютен факт. Аз това дори го виждаме в нашата менторска екосистема, че много хора влизат и очакват, че натиснат това копче и ще се появи 1 милион в банката. И в същото време влизат хора, които
Точно както казват, те не са жадни за това, те са гладни за това, те горят за това нещо. И това са хората, които движат най-много напред. Наистина си прав за това. И другото, аз, което също в моят опит, просто искам да добавя като стойност за хората, които гледат, много пъти хората, ако имат някакъв ментор или искат някой да ги менторства, отиват при тях и направи това за мен. Този човек е в пъти повече от теб, много не като човек, като постижения. И ти по никакъв начин не си му интересен. Той вече има проблеми в работа и така нататък. И аз това, което съм правил дори в началото, е да започнеш да даваш, да правиш услуги, да помагаш на този човек, без да искаш нищо в замяна. Повярвайте ми, ако влезете на някой супер успешен човек в фирмата и работите 1 година за него безплатно, той ще ви помогне и ще ви изстреля 10 пъти повече, отколкото да имате някакво его без абсолютно никаква стойност, супер въздух под налягане, да си мислите, че някой ви е длъжен. Никой в този живот не ви е длъжен. Всичко се извоюва. Всеки един обяд се заслужава. И точно както каза той, вече разбрахте как да стигнете до тях, покажете им глад, покажете им, че го искате и направете нещо за тях без да искате нищо. Мога да дам пример, това сега се сетих, Да. аз бях забравил. И аз в началото исках да привлека вниманието на някой човек, който е много по-успешен от мене. И се чудих какво да правя. И си бях отключил профила в Инстаграм и го бях добавил само него на private story в Close Friends. Да. И качвах по 10 сторите на ден само и тагвах само него, за да ми види снимките и видеята. Okay. И му казвах, много съм надъхан да работя, ще работя за теб безплатно, просто ми дай някаква работа, искам да докажа, че аз съм човека, който ти търсиш и че аз си струва да отделиш време на мене точно. И всъщност така почнах работа за един доста сериозен човек в онлайн сферите на нещата, пак той дори не е от България. Много яко. Но дори да съм бил досаден, защото това е досадно, някой да те спами по 20 пъти на ден с видеа, все ще го видиш в един момент. Да. Ама това показва колко го искаш. И така им беше дал възможност това нещо. Окей, значи това е страхотен съвет и нещо, което... И аз дори бих влязъл още с едно изречение по-надълбоко. Вижте, анализирайте този човек, гледайте го в продължение на 1 месец, какво му куца, къде може да сте най-полезни. Стартирайте, научете се на едно умение, което да запълни негова дупка и му го дайте безплатно в продължение на 1 година. Това е стойност, която той ще ви се отплати по 200 пъти. Особено когато човека е стойностен. Перфектен съвет, благодаря ти, брат. Искам ти да ми кажеш, с много хора се познаваш, имал си много ментори, имаш много приятели, познати, имаш страхотни родители, от които взимаш пример. Кой е твой герой? Кой е твой ментор и пример в живота? Един човек. Или номер 1 човек. Ами бих казал моите родители. Това е. И Господ, разбира се. Нашите идват от бедни семейства и двамата. И са ми разказвали техните истории, какво им е струвало да успеят дори минимално. Усилия. Те са работили в Макдоналдс 5 години, когато са били на моята възраст. Понеже са знаели, че няма кой да им даде пари. И са оправили в чуж град, учили са, работили се, даже са ме имали и мен като дете. И като знам през какви трудности са минали те, и отделно баба ми, дядо ми, всички хора, които са били тук преди мене, войни, какво ли не. И те са трудили толкова много и са се жертвали, какви ли не усилия не са полагали, дори за минималния шанс, дори да могат да оцелеят, деца вика. А аз в момента да живея в 2026 година, да знам, че има толкова много възможности онлайн, да не се възползвам от тях, за мен е една голяма неблагодарност към тях. Защото те усилия, които те са полагали, за мен е най-важно да знаят, че те не са били на празно. Да знаят, че всяка една трудност, през която са мини, всяка една жертва, а те са били много, особено от страната на майка ми, която тя е поела към мене, не е била на празно. Но да, майка ми и баща ми. Това е. И нямаше да съм, не че съм нещо вау, но ако не бяха те, както и за сестра ми, нямаше да съм. Аз искам да кажа, че познавам него, познавам сестра му и съм сигурен, че твоите родители ще го гледат това нещо. Искам да ги поздравя, защото те наистина са отгледали един страхотен син, който има изключително много в него, възпитали са го и сестра му по уникален начин и съм сигурен, че това е само началото за много хора, които ще бъдат докоснати от него, за което наистина, като се видим и на живо му запознаеш, ще ги поздравя лично. Благодаря, брат, много се надявам и аз да докоснем доста хора, които ще гледат. Ще го направим със сигурност. За следващия въпрос обаче искам да предизвикам. Искам, освен това, което ще те питам, искам да ми говориш с точно едно изречение. Айде, максимум 2. Едно ще бъде. Добре. Така че помисли го и ми отговори. Добре. Върни ме до разговора.
който промени твоя живот? Кой е най-добрият съвет, който си получавал през твоята кариера? Ще отговоря с едно изречение, какъв беше отговора, в смисъл съвета, ама трябва да кажа от кой беше и защо. Okay. Добре. Съвета от дядо ми, Бога да го прости. Когато кандидатствах за училище в Румъния, имах изпит по английски. И аз тогава не говоря грам английски. И дядо ми каза, в живота цялостно, колкото и малко да знаеш, колкото и да бъдеш неподготвен, влизаш там, все едно знаеш повече от учителя. Колкото и малко да знаеш. Идеята е, че независимо през какво минаваш, трябва да имаш така самоувереност в себе си, че да няма какво да те поклати. Защото замисли, ако си научил всичко или си максимално подготвен, обаче се притесняваш супер много, ти пак се осереш. Пак ще изкараш тъпа оценка от притеснение. При мен това е ставало много пъти. При всеки. Много пъти. И в други моменти отивам на някакво събитие или на нещо, което се изисква, нали, да съм положил труд върху него. И не съм. Обаче влизам там, супер надъхам, знам, че се оправя. Всеки път се оправям. Всеки божи път. Та самоувереност. Даже, както е казал Конор Макгрегор, delusional self-confidence. Delusional self-belief. Преведи го. Необосновена самоувереност. Чак смешно е колко много си вярва този човек, нереално колко си вярва. Да. Насляпо се едно, необосновено. Да. Уникален съвет. Наистина. Но само искам да добавя, че ти в момента това оръжие да си самоуверен го използваш по правилния начин. Да, обаче това е нож с две острията. Абсолютно съм съгласен. Къде е границата? Да ни станеш въздух под налягане, голямо отворко, без абсолютно никакво покритие за нещата, които говориш. Аз това оказвам с идеята, че ако минаваш през трудни моменти, трябва да си непоклатим тук горе и да знаеш, че се оправиш. А не, какво ми пука, аз това с 2 минути мога да го направя, не ме интересува. Нищо няма полагам никакви усилия, пак се оправя. Окей. Смирен. Да, да си реалистичен също с усилите, които си положил, но да си нереалистичен с вярата, която имаш, че те се получат нещата. Десятката. Браво на дядо ти и него да го поздравиш. Наистина много яко. Когато ти се замислиш за всички успешни хора, които си срещал, кое това е едно качество, което си забелязал, че всички те имат? Кое това е едно качество, защото аз вярвам, че всяко едно качество може да се научи, ти не се раждаш с нищо. Хората, човека, който гледа вкъщи, който гледа теб и иска да бъде като теб, може да научи. Кое е едното нещо? Да бъдеш позитивен в трудните моменти. Това е. Нали, познавам много успешни хора, които са арогантни, не се държат както трябва с техните служители. Това за мен не е човек, на който желая да подражавам. Но хората, които признаят тежките моменти, вместо да се карат и да викат, казват, сега ще оправим работата ние всички заедно, никой няма да се страхува. Това е плана. Да оставаш непоклатим и позитивен в точно тези трудни моменти за мен е най-важното качество. И за успех, и за психично здраве, цялостно, на индивидуално ниво на нещата, най-важното нещо. Да си позитивен. Да, абсолютно. Как се става позитивен? Как можеш да бъдеш позитивен? Ти го искаш, сега някой наистина иска го. Обаче отвътре всичко го сгромолясал му със света, всичко отвратително му е, той буквално не може да се усмихне физически. Как? За мен това са хора, които не са минали през истински трудности. Аз не мога да кажа, че съм имал някакъв супер тежък живот, но и с нашите сме преминавали доста трудни моменти спрямо, нали, здравословни проблеми, загуба на хора от нашето семейство. И осъзнавам кога живота наистина може да бъде тежък. Когато знаеш, че примерно мога да не видиш човек, който обича страшно много другия път. Или да знаеш, че това ти е последното чао, или че нещо се случва, ти си безпомощен. Здравословни проблеми. Това за мен са проблеми. И хората, които се оплакват, стоят и мрънкат и говорят колко са нещастни, как нищо не им върви и не знам какво, тези хора аз не мога да ги понасям. Разбираш, че направо ме отвръщават отвътре. Как мога да не си позитивен, когато всичко ти е наред? Здрав, прав мъж, момиче се тая. Вашите са окей, имаш възможност да станеш нещо, ти си бах ти идиот. Ти си там точно където служаваш да бъдеш. За мен е страшно лесно да бъда позитивен. Аз съм и супер вярващ другото, което също за мен е много ключов фактор във всичко. Бог ме е благословил с това да съм здрав и прав, да съм кадърен тук,
да мога да се възползвам от това цялото нещо и да създам нещо по-висше. Спомени, успехи, приятелства, връзки, да създавам живот. Това повече трябва. Тоест ти благодарение на това, че оценяш и са те научили, ти са научил да оценяш всичко, знаеш какво имаш, благодарен си и затова си позитивен. Абсолютно. Аз съм благодарен за всеки един проблем, който имам в момента. Страшно благодарен. За всяко едно решение, за всичко. Отда. Лошо и хубаво. Няма лошо, има само уроци, трудни моменти. Не вярвам аз в негативни неща, които ти изчерпват силата и те изтощават на психическо и физическо ниво също. Даже няма да казвам нищо, ти просто перфектно го каза, наистина. Ти ми каза за качество, това си позитивен. Да оценяваш, да си позитивен и да осъзнаеш какво ти се случва в живота, колкото и да е трудно. Нали? Всяко едно решение, всеки един проблем, хората го виждат като проблем, повечето хора ти го виждат като възможност, като урок. Кажи ми обаче сега не за качество, кажи ми за умение. Кое според теб е номер едно умението, което трябва да научиш в днешния свят, умение, което дори би научил и децата си един ден? Умение тип продажби, реклама, маркетинг, каквото и да е. Да могат да говорят, защото ако могат да говориш и да се изразяваш, мога да правиш всичко. Окей, уникално. Да. Уникално. Това е най-важното. Разкажи ми малко повече. Когато умееш да говориш, ти не просто казваш думи, ти създаваш една енергия, една връзка с отсрещния човек или отсрещните хора. Ти ги вкарваш в твоя свят, в твоята призма на нещата и можеш да им продадеш първо всичко, да ги убедиш във всичко, да ги накараш да повярват в твоята идея и да те следват. Не знам дали има Дори за лошите примери. Да говорим за Хитлер, примерно. Хитлер, нали, bad guy, лош човек. Да. Обаче има такова умение. Да. Той е успявал да говори по начин, по който хората са му вярвали страшно много, са го следвали, независимо дали това означава да убиват колко милиона човек. Окей. Смятай каква сила се съдържа в това да мога да убеждаваш да говориш. Ти искаш да ми кажеш, че езика ни, с който всеки един от нас се ражда, е най-силното оръжие. И хората спът и не са се научили да го използват. Абсолютно. Как мога да се науча аз да си използвам езика, да говоря, да артикулирам, да влияя на хората пред мен позитивно? Ами първо трябва да осъзнаваш, че това нещо дори е проблем и ти не го имаш като качество. Това е номер 1. За да стигнеш до точка 2, трябва да знаеш, че ти си на точка 1. За да намериш решението, трябва да знаеш, че ти имаш проблем. Първото което. Самооценка. И когато установиш тези твои по-недоразвити качества, специфично за говоренето, да четеш книги, да слушаш дори хора как се изговарят, какъв тип терминология използват, как говорят. Това да мога да владееш един разговор, да говориш на моменти бавно, нарочно и бързо, пак нарочно, да владееш емоцията и всичко. Това са много големи качества. Трябва пак да гледаш от хора, които са успешни в това нещо, които го владеят. Абсолютно. Ментори, тренировка, повторение, опит. Абсолютно. Дори да седите пред огледалото в банята и да го тренирате това нещо. Наистина аз съм 1000% съгласен с теб. Аз съм го правил лично това нещо. Не мога да средно си го призная. Аз съм говорил и така. Съм се упражнявал да говоря, дори погледа с който говоря, манерите, които правя с ръцете, начина по който се изказвам, тонът, всичко отдолу. Да. Абсолютно подготовка за всичко. Аз дори за подкаста го правих това нещо. Нали, буквално днеска, миналата вечер. Да. И ако ти намираш стойност в този подкаст, абонирай се, защото наистина това ще е място, където ще съберем всички успешни хора от цяла България, за да може аз да събера и на едно място да ти предам цялото знание, което ще ти промени живота. И съм сигурен, че тук ще променим индустрията, така че ако искаш ти да бъдеш част от нея, да видиш всичко зад кадър, как тези успешни хора успяват и наистина си дадат всички тайни напред, абонирай се, напълно безплатно и може да е най-доброто решение, което ще вземеш тази година. Към банката харесай и най-вече сподели на приятел, който има нужда да чуе това нещо, защото съм сигурен, че ще повлияем позитивно. А сега приятно гледане. Станка, имаме 10 минутки точно и имам 4 въпроса. Искам да се съберем, за да може да ги кажем всичките. Топ. Така че готов ли си? Правим го. Въпросът ми е следния. Много хора казват, че няма как да успееш в България, затова бягат в чужбина. Какво би им казал на тях за точно 2 минути? Бих им казал, че нашите предци не са се борили на празно колко стотици години да си запазим ние държавата и да имаме една страна наречена България, за да избягаме всички качествени хора от тук и да даваме нашите трудни усилия в чужди държави. И че ако имаш достатъчно топки, акъл и желание, тук също мога да успееш, особено в днешния свят на онлайн бизнесите.
Тоест ти искаш да ми кажеш, че наистина ти можеш да използваш интернета и да имаш достъп до всичко в този свят. Всеки един ментор, всяко едно знание, всяко едно умение и няма значение къде се намираш географски. Абсолютно. Може да си забит в някакво село. Даже може да живееш в кола, брат. Трябва ти лаптоп и Wi-Fi. Наистина звучи толкова просто, но то наистина е така и една обсебеност. Това е. Това наистина е така. И между другото, защото аз занимавам с електронна търговия и ти, както вече ми разказа, наистина ти можеш само с лаптоп и интернет. Само да вметна първите 2 години от изграждането на това, което имаме с моя съдружник, вече 2 съдружници, дори нямахме Wi-Fi. Всичко е изградено на 4G hotspot. Yes. Нямахме Wi-Fi в квартирата ни в София и в офиса също. 4G. Така че или ще намериш решение, или ще намериш оправдание. абсолютно. Нищо друго няма трето. Абсолютно. И това ще определи теб като човек, какъв си и какво искаш да допуснеш до теб, как се определяш. Продължаваме, така. Пред теб седи едно 22 годишно момче. Аз също съм на 22, ти си на 22. Представи си, още едно момче седи тук точно до нас. Колкото теб, колкото мен. Обаче той е пораснал в семейство с беден начин на мислене. Защото аз съм сигурен, че това да си беден е състояние на мисленето, не на джоба, не на банковата ти сметка. И именно това бедно мислене на хората в неговото семейство го е направило реалист. Тоест едва ли не го е заключил в тяхната клетка, тяхния мироглед и светоглед. Какъв съвет би му дал, за да излезе от този затвор, защото това наистина е затвор? Да намери ментор и да му сдовари на сляпо, на макс. Да забрави всички текущи вярвания, изкази, лимитиращи мисли. Да намери човек, който живее живота, който той желае да живее и да изпълнява като войник. Ако няма това качество да слуша, не мога да бъде спасен. Тоест без значение откъде си, егото долу, Да. максимално се отваряш и попиваш Егото като ти е гъба. най-големия враг тия неща. Ако ще ли си милиардер, има хора на тебе винаги. Има какво да се научиш. В този живот нямаш лимит. Винаги има следващо ниво на нещата. Знания, езици, умения, бизнес и всичко. За кой си помислил? Господ ли си? Не си Господ. Аз също не съм. Никой не. Винаги има друго ниво. Смирение и желание да се научиш на повече неща. Записвате ли? Записвате ли? Аз съм сериозен. В смисъл не се базикам в момента. Това са неща, които ако ги приложиш, ще се промениш живота. Защото наистина е така. Моля, представяш си, много хора в момента наистина ще седат, ще го гледат това и ще си казват, да бе, това, онова. И те ще си платят цената и те вече я плащат. И за другите хора, които наистина ще предприемат някакво действие, наистина ми е искрено интересно, когато свършите този подкаст, да напишете отдолу нещо, което най-много ви е докоснало, защо и да споделете вашите мисли просто. Това е. Наистина ми е интересно, ще прочета коментарите с нетърпение. И аз ще гледам. Да. Как изглеждаш следващите 5 години за Станимир Демирев? Надявам се първо да бъда здрав и моите близки да бъдат здрави. Страшно много развитие, умствено, от страна на бизнеса, физически и като качества на човек. Да се развие просто още повече. Знам какво стана последните 3 години, откъде почнах и нали, до какво ниво съм в момента и пак не сме нещо вау, не виждам до сега. Та ми е интересно да видим какво ще стане в следващите 5 години. Както винаги, всеки ден ще ставам, ще работя, ще тренирам и ще се наслаждавам на живота на Макс с всички проблеми, трудности и лоши неща, които могат да ми се случат. Ти ми казваш, че трябва да се фокусираш на това, какво влагаш, а не на това, какво искаш. Винаги се фокусирам на това, което влагаш, защото аз съм се молил за много неща и Господ ми се отплащал по 10. Само защото съм бил фокусиран върху това, което трябва да свърша в момента. Да. Не мисли за след 2-3 месеца, 5 години. Няма лошо да имаш някакви горе-долу планове за това време. Да. Фокусирай се днес къде си на макс. На макс. И утре пак. И пак. И пак. И пак. Влюби се в процеса. И нещата сами се получават. По начин, по който ти дори не си представил, че се получат. Наистина, това е нещо, което съм се научил последните 3 години. Това е уникално и моята друга гледна точка като потвърждение на това, което ти казваш е, че Бог е създател на този свят. Той те е създал. Той е бил винаги преди теб, докато си жив и винаги ще бъде след теб. И ти ако си мислиш с твоя малък човешки ум, че ще знаеш какво ще стане и ти си тръгнал и ще стане на твоето, ти си просто... И по начин, по който ти си планирал, Точно абсолютно така. не става така. Точно Да. така. И моят последен въпрос към теб е следния. Ако аз ти утре изчезнем и трябва да оставиш едно съобщение на младото поколение, кое би било то? Трудете се, обичайте,
не оставяйте на никой да ви каже, че не мога да направите нещо. Вярвайте в Господа и бъдете добри хора. Благодаря ти за отделеното време, Станка. Беше Аз благодаря страхотен за разговор. поканата. Мисля, че наистина създадохме началото на нещо уникално. Силно се надявам, Наско. Хората, Не- които наистина са разбрали нещо, ще се абонират. И Точно не само така. ще се абонират, а ще направят нещо по въпроса също. Те са Точно важни, така. другите не са от значение. Точно така. Опа. Супер. Браво.